Здравейте, приятели! Днес сме в това ключ и ще ходим на изоставена застава и на место, в което се вярва, че касите излизали. Нека да започваме. Ето, приятели, тук сега стигнахме до едно малко паратиче. Тук на селото сме малко. Ето, който видите. Свети Илия се казва Параклиса. Едно изключително спокойно място, на което може да се спечелите много добре. Така, ето, приятели, сега ще ви разкажа тук малко история за мястото преди как е било. Значи, имало малко манастирче, което е имало златен купол отгоре. И съответно, този златен купол е бил направен от много силно злато и е светяло по изгреdo слънце, е отправило много силен лъч до съседна Македония. И съответно, това е светяло много силно към замъка на цариста. И съответно, един ден тук са дошли тук едни македонци от нейната войска и са развалили купола. И се твърди, че е някъде днес тук от цялото това място. Ето, може да видите малко кадър. Така, приятели, ето тук. Това не е втората локация днес, а именно ето тази изоставена застава. Както можете да видите тук, тя е много разпаднала, но ние ще влезем вътре в нея. Така че нека да започваме. Ето, приятели. Сега видим тук. И мисля, че е имало тук външни допани. Ако не се може. Да. Ето, това мисля, че тук трябва да бъде мисли. И тук, ако нещо е имало като душ, кабина или туалетна. И да. Както виждаме, част от основите на покрива може да са били от слама, но съответно се е разпаднал. И не е бамбук. Много дълго. Да. Така, приятели, тук сме във втората част вече на заставата. И сега ще видим какво е станало отвътре. Като цяло не е чак толкова складено, само даже не знам тази какво е това, но ми е много интересно да видя какво има. Като цяло няма нищо особено, има доста голяма растителност тук вече. Както виждате, се разпаднало доста. И след малко ще влезем в най-голямата част и тук в ето тази пункт. Здравейте, приятели! Ето тук сме в най-голямата част на заставата. И ето сега ще влизаме вътре. Тук има много неща, които са се разпаднали и съответно тук има и даже на места, на които можете да попаднете. Така че трябва да се много внимателно. Ей, Мишо. Така, приятели, сега сме тук в съставата, вече сме вътре официално и можете да видите тук как се е разпаднал. Вижте. Да. И ето сега продължаваме по този коридор, в който може да има някакви интересни неща. Ето тук ще видите, има доста надписи, които са писали. Така, приятели, моя приятел се отказа да я снима, така че аз сам ще снимам. Ето тук сме вече в тази стая, както можете да видим. Е изпаднала мазилката. Така, приятели, както можете да видите, паднала е дивана също. И тук и мазилката. Това мисля, че тук отгоре е гнездо, не съм сигурен. Като цяло е много разпаднало. Приятели, игнорирайте факта, че моите приятели малко правят глупости тук отстрани.
Както и да е. Ето тук съм вече, както в началото. Тук вече официално не може да се минава. И да, това е съставата. Сега отиваме към бункерите. Така, приятели, както можете да видите, вече сме на четвърта дестинация, по-точно част от заставата. Ето, тук е вече, както можете да видите, е бункера, който за жалост не може да влезем вътре, но както и да е, сега отиваме на следващата дестинация. Приятели, решихме за малко да се върнем към съставата, защото открихме още малко интересни неща. Както можете да видите, тук е имало къща за кучета и главното куче се е казало Ментол. Тук другото се е казало Батев, а третото не му пише нищо. Само е останало една буква.